Това, което представлява Mentor Young е 3-месечна и безплатна менторска програма, в която свързваме младежи, студенти, каквито има зад мен, на възраст между 18 и 25 години, заедно с индивидуални за тях ментори. В рамките на 3 месеца те работят заедно по 3 цели на младежите, които са да постигнат, които биват кариерни, личностни или предприемачески такива. Това, което ме мотивира да създам Mentor Young преди около 2 години, беше моят личен допир с менторството. Бих казал, това са 5, 6, 7 човека във времето, с които съм работил по различни направления, било то личностно, кариерно или предприемаческо, и са ми помогнали страшно много по пътя. Именно това убеждение, че менторството работи, е това, което ми позволява и в момента да го правя достъпно за стотици към хиляди други хора. Нашата дейност е предимно важна за младежи на възраст между 18 и 25 години. Това са студенти или наскоро завършили такива, които търсят подкрепа, която им помага да стигнат едно следващо ниво в тяхното развитие. От друга страна работим с опитни професионалисти, средно те имат около 13-14 годишен опит и за тях това е една възможност да предадат свой опит към по-младите поколения. Социалната промяна, която искаме да постигнем, е до голяма степен подтикната от въпроса как би изглеждала България, ако всеки млад човек има достъп до менторство. И истината е, че нямаме отговор на този въпрос, но търсейки го, той характеризира нашите действия днеска, утре, всеки месец, всяка година.